Тишина преди вечеря. Това е картина, която съм рисувала на платно. Тя е масло, маслена техника. Не знам, ако я приближа много, дали може да се види текстурата, грапавостта и смелите маски в ярки нюанси, в зареждащи цветове. Рибарят, който лови риба на границата между вечерта и нощта, на зале слънце. Каква беше идеята за тази картина? Нека да ви разкажа. Нахвърлила съм се записки, за да разберете смисъла и вдъхновението, идеята, която стои за тази картина. Тишината преди вечеря. Маслена картина. Улавя онзи миг на съвършено спокойствие, когато света замира между ден и нощ. Рибарят в лодката не просто лови риба, той лови покой, мисли, мълчания. Палитрата е наситена с злато, пурпур, синьо, отразява вътрешния пейзаж на всеки, който търси връзка с себе си и природата. Това е картина, която действително вдъхновява и напомня, че понякога най-смислените неща се случват в тишината. Така че доверете се на моята идея за тази картина и обзаведете интериора си или я подарете. Може да видите всички картини в секция Модерно изкуство или картини в сайта dorfeя.com.